Нямам карта, нямам дестинация. Имам мотор и желание да изчезна. Петък след обяд. София се пърши. Просто тръгнах. Пътят сам си избра посоката. През Подбалкан. Докато се усетя, вече бях далеч. Около 3:30 след обяд. Вече се бях измъкнал от капана на града. Не знаех къде отивам. Просто карах. Спрях при паметника на село Боново. Пуснах дрона и тогава идеята се роди. Да се кача с мотора на върха. Решението е взето. Остава само да разбера как да стигна до там. След Златица пътя продължи нагоре. Асфалтът свърши, но желанието не. И сега влезнахме в Дънгорите Тивилейски. На един кръстопът ме чакаха табели и няколко коня. Всички със собствено мнение на къде да поема. Аз, разбира се, избрах най-неубедителната посока. Съм тук нагоре. Ще стане ли? Ма само един начин да разберем. Паркирах мотора и нещо в мен притихна. Тръгнах пеша, да се разтъпча, да подишам. Където и да погледна, простор, светлина и онова особено мълчание. Което само планината умее. Изминали са 2 часа, а ми се струва, че е минала само 1 минута. Явно, тук съм пристигнал на време. Слънцето ми напомня, че е време да се връщам. Освен ако не си нося палатка. Уви, не нося. Слизането винаги е малко по-трудно, не заради пътеката, а заради онова желание да останеш още мъничко. Залезът вече пълзи по асфалта, последен завой, последна светлина. Какъв следобед само.